Давай! Това от Иван. Дай ще го купай. Смотриш. Това се пара такова? Че не изгонят. Леко. Ей, копа. Че да не вземе бетона сега, че? Дай газ. Я пусти на дълги. Дълги са? Хългени? Тек, всичко си признал. Сънови. Ето къде не вземе стената, я така далечка, така. Виж, не сме минали много близо. Давай, Ваню, давай, разклати го! Пълен идиота! Газ, Ваню, газ! Нека влиза сега! Ето, да влеза до колено сега! Леко. Леко. Газ, Ваню, газ! Ето така. Чай не свали някой борчиче. Тук е лед, само тук да не го изтърве. Ое! Опа! Браво! Колко го обърна? Леко. Ще да бутнем праховото. Леко, идиот. Какво прави? Тук вече стига. Газ. Давай, готови ли случая? Да, чакай. Я дината снимам там на светлината. Май, буста, бе! За кара хлеб на бабите. Сутрин рано дрифти по селата. Буста как смърди! На ферода на какво? Айде, стига толкова.